Скъпи сънародници, преди 9 години Вие ми гласувахте доверието да работя за България на поста президент. Днес за последен път се обръщам към Вас като президент на нашата България. Вече сме членове на Шенген и на еврозоната, един хоризонт заложен от обществото ни още в края на 90-те години. Въпросът тук е: защо постигането на тези цели не донесе стабилност и удовлетворение? Защо българите спряха да гласуват? Защо не вярват на медиите и не разчитат на правосъдието? Защо гражданите на 2 пъти заляха площадите? Защо в европейска България голям процент от хората се чувстват бедни, а още по-голяма част живеят в несигурност? Неведнъж съм споделял, че отговорът е в порочният управленски модел. Той има външните признаци на демокрацията, но всъщност функционира по механизмите на олигархията. Българската политика се случва извън институциите. Кукловодите не се свенят пред камерите да спускат директиви на Народното събрание. Заграбват партии, банки, бизнеси и медии. Използват властта като бухалка срещу своите политически опоненти. През 2020 обществото изригна. Последваха няколко парламентарни избори и също толкова разочаровани. А кабинетът на сглобката окончателно залечи разликата между корупционери и борци с корупцията. Окончателният разрив между българите и политическата класа настъпи с отказа на Народното събрание да произведе референдум за датата на въвеждане на единната европейска валута. Избранниците на народа отказаха на народа правото му да избира. Днешната политическа класа предаде надеждите на българите в компромиси с олигархията. 2/3 вече не гласуват и е нужен нов обществен договор. Предстои ни битката за бъдещето на Отечеството и аз вярвам, че ще я водим заедно с всички вас. Достойните, вдъхновените и непримиримите. Готови сме, можем и ще успеем. Приятна вечер!